Добро утро, посветил нас в 8 сутринта. Затягане на противоепидемичните мерки в Кюстендил заради нарастване на броя на новозаразените с COVID-19 от днес. Всички граждани задължително ще трябва да носят маски на открито, независимо дали има струпване на хора на едно място или не. Мярката ще важи до 21 февруари. Свижданията в болницата са забранени, мерене на температура и специален пропускателен режим в поликлиниката също са част от предвидените мерки. За последното денонощие там има още 48 нови случая. Възможно е скокът на заразените напоследък да се дължи на по-заразен щам на вируса, каза за БНТ директорът на болницата в Кюстендил доктор Александър Величков. Не е изключено да имаме разпространение на щам с висока вирулентност. Ние подбираме проби в последните няколко дни в нашата PCR лаборатория за изпращане за геномно секвениране, все пак за да може да се установи дали има и такъв вирусен щам. А данните на един информационен портал сочат, че 1212 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 13228 теста. Това означава, че 9% от направените проби са положителни. В болница са настанени 3129 души, 266 от тях в интензивни отделения, 459 са излекувани за последното денонощие, починалите са 62-ма. Поставени са още 3540 дози от ваксините срещу коронавируса, 62428 са се имунизирали в страната до сега. Скок на хоспитализираните от COVID-19 във Франция заради растящия брой на заразените, извареното положение в страната е удължено до 1 юни. Смъртните случаи от коронавируса във Франция надхвърлят 80 000. В Германия източници от лагера на канцлера Меркел съобщиха, че тя ще поиска удължаване на мерките до края на месец февруари. Атина се готви за пълно затваряне. Строгата мярка беше обявена снощи. Тя влиза в сила утре и ще продължи до края на месеца. Ограниченията ще се прилагат за цялата област Атика. Затварят всички училища и магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Евродепутатите ще разискват днес напредъка с вакцинациите в Европейския съюз с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Очаква се дискусията да засегне въпроси като доставките на ваксини и прозрачността на договорите с фармацевтичните компании. Ще бъде обсъдена и новата система за одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз. Американските сенатори гласуваха, че процеса по импичмент на Доналд Тръмп не нарушава конституцията. Така беше даден ход на историческата процедура. 56 сенатори гласуваха за продължаване на процеса. Това означава, че демократите са били подкрепени от 6 сенатора от Републиканската партия. Обвинението срещу Тръмп е за подстрекаване към безредици. В залата бяха показани кадри от штурма на негови симпатизанти срещу Капитолия. За да бъде одобрен и импичмент на Тръмп са необходими 2/3 от гласовете. И към капризите на времето, минусовите температури в Канада провокираха създаването на атрактивни видеоклипове. На мода отново е хвърлянето на гореща вода в мразовития въздух. Кадрите са заснети в канадската провинция Алберта. През последните дни термометрите там отчитат минус 30, но заради силния вятър усещането е за минус 55. Заради лошото време училищата са затворени. Очаква се леко покачване на градусите в края на седмицата. А какво ще бъде времето у нас? Само след секунди с Павлета Терзийска. Още актуална информация ще намерите в сайта ни, banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение.